Да, хора, в този клип ще ви покажа рестарта на сървъра. Ще намерите повече информация точно след една секунда. Реших да покажа какви са промените. Плагините са същите, 24/7, ивенти, всякакви. Същото си е. Да, ето. Не сме много хора, надявам се да стане повече, разбира се. Виждате, ето, за сега няма много хора. И да, ето го спална. Да, знам, че е теглен, но пък е як. Що го правиш така, е? Да, те тук си се развиват пичовете. Тук не е яко нищо. Омага, хора, на спаун тия къщички някакви са оставили в урните такова. Стрейнтка, само са оставили стрейнтки между другото. Я искам да я взема. Да. Ето тук е. Ще го нарека дървото на душите. Дървото на душите, дървото на душите. Голяма стренка. Първия ларп. Къде не виждам стренки. Да, ларп. Ето, аз я взех. Е ларп дроп парт. Взех я. Така. Виждате, суротите правилно. Тук е дървчещите. Да, да се похваля, натрупах такова. Кой спива, идиот? Alchemy Skills. И направих Wither Splash Potion of Decay. Там. Което бие Wither 2. Splash Potion of No Sea. Тоест, ето какво представлява. Набиваш си я, изблъчва ти се върти такова екрана. Една хейстка. Повечето хора може би знаят кой е хейстка. Удриш много бързо. И резистенка, която ти бие доста по-малко демидж. Следващия ларп е Warp Enchant. Аз съм го правил. Ето тук, ако имате Repair Skills, примерно, това можете да си го репирнете, ако имате Repair Skills. Само, че това не е счупено. Ето тук е Enchant до 30 левел. Ще демонстрирам. Павеле, ще ми дадеш ли да бием с павката един уидър? Не знам. Искам и аз. Правим такива тъпотийки. Следващия ларп е ларп. Пръсти, дъчка. Warpent. Искам и аз участвам. Скоро ще има PvP между другото. Колкото и да е чудно. Някои хора. Миналия път PvP-то беше доста яко. Между другото за трети път рестартираме сървър. Втори. Не, втори май. Не знам. Даря, Павеле. Steve Face някакъв влезе и левна. Омага. Ето, тук е PvP зон. Аре. Дайте една битка за клипа. Сега ще видите. Гладиаторите ще се бият. Дай ми само кит гладиатор и идвам. Аз ще се бия с Kid Start, вземи Kid Start. Добре, дай ми. Чакай, да искам да ми си. Аре, вземи си един Kid Start, аз ще се бия. Ето тук са Kid Start. Павле, там ти айтемите в един чест, не ми ги барай. Добре, аз ще ви гледам. Тук ще направим демонстративна битка. Има нов Kid Start, малко по-опнат. С кефите. Да. Regeneration и да. Ето го. Sharpness of Unbreaking 1. Той е Ендермен. Аре! Идвай тоя! Старт. Аре! Дай кит старт. Ти трябва да имаш. Някакъв Ендер. Ох. Виж какво. Аре, кой ще ми скочи са? Аз поне съм аз. Ама нямам кит. Ох, се тая! Хора, аз казах малко да се тая. Обичам духовното да се взема ако. Следващия ларп е ларп джамп. Така. Опа, добре, че съм с питка. Гъс. Папка ти Това Warp Jump е як. Warp Jump е як. Да, аз не мога джъмпи се тая. Аз съм, омага, мога да си ми е джъмпът. И ти ли си ги прав? Да. Ой. Аз сега ще мина Warp Jump.
чай си спи една стрит, такова стрит. Тук. Това е много троващо обаче. Полшанките. Стига бе. Павка, това се минава и е така, аз мога да го мина без полшанки. Аз съм го минавал без полшанки. Да, ето така се минава това. Ако искате, може и по другия начин, който е много по-труден. Паднах по най-тъпия начин, се тая. Опа. Ес, стигнах до недъра. Охо. Това е много гадно. И се тая. Кайм, че съм минал. Ще мина джъмпа за вас. За публиката. И се тая, няма го минавам явно. Така си има. Деба. Тихо бе. Сори. Така. Не псуваш клипа. Ларп. Аз псувам всеки мой клип. Но съм. Така. Свикнал в твоите клипове. Ти си посвой твоето клипа. Така, ето виждате джъмпа. Аз по джъмпа. Пранка. Тук след това ми листа и така. Следващия ларп е ларп. То последния ларп е ларп снейк. Скоро ще има и трейд. И клипи. Опа, тук някой да се прави. Един снейк. Може. Ще има специални клипове за евентите. What the fuck? Да, бе, знам. Затворен. Затворени. И сега да отидем на Warpaint, да покажем новите китове. Значи Kit Start го видяхте преди малко, ще покажа Kit Hero. Kit Hero вече е Protection. Да, виждате. Ще ми дадеш един кит? Не. Как ти принципира? Мога след клипа, не знам. Тук има гифт. След легендарка ли да се бия? Няма се биеме. Кит. Сега точно няма се биеме, може да направим. Fuck the Endermans! That kiss is important in definite. Добре се тая. Един лек взимате. 5 голда. Кит донатор е доста добър. Шапне 4, Fire 2. Си творчим кирки там раш. Аз тук си псува, бе. Сори, ще се руша. Кит Legend е следващия. Той като миналия Кит ютубър. Ето Protection 4, Unbreaking 3, Sharp 4, Fire за меч, Power 4, Flame 1, Infinity 1 Bow, 1 лек, 5 голдънки, 32 пържоли. Защо? И един стък стрели. Същия кит е кит ютубър. То същия като Kit Legend май. Така. Да. Съвсем същия като Kit. Съвсем същия като Kit Legend. И най-силният Кит Гладиатор. Ето го. Фулка. Фул меч. Фул лък. Фул кирка. Не е фул, ама се тая. Има шарпнес на това. Има 2 лега, 16 голдънки, 64 потатоес и... Някакъв ме уби. Кой бе? Така. И това е... Върдо. Не е зле. Але, бронята ми е Protection 4 и Unbreaking 3. Браво. А моето е Protection 3. Моите, аз казах, че моите е Protection 4. И казвам, тия тук Protection 4-ките да мукнат. И да. Аз съм Protection 3-ката, така че. Добре, Protection 4-ки, Protection 3-ки, Protection единици, всякакви да мокнат. И да, хора, това е. Доста стана яко. Въпреки, че рестартирахме, но яко е, не е зле. Не знаем дали ще има дупка като минали път. Мисля, че дупката беше много яка. Може да скачаш и да си ги биеш наред. И да. Но това е друга тема, която ще говорим някой друг път. Абонирайте се, ако искате. Абонирайте се, ако искате.
Абонирайте се, ако искате, лайкнете клипа. Тия тук ги хейтнете, защото ми пречат. И да. Чао.